от общия интерес. Господин Панов направи едно много концентрирано изложение по посока на няколко проблема, като пропусна само фундаменталния въпрос за субто и несубто. Нали? Т.е. дефиниране на субто. Може би това беше първият въпрос. Да. Може би това беше първият фундаментални въпрос. Единият е свързан с тъй наречената единична цена и предварително въвеждане на артикули. Това за туроператорите е просто фундаментален въпрос, защото в момента, да, сигурно не изглежда толкова сложен, но реално практиката показва друго. В момента единичната цена предварително не може да се въведе. Това сме го значи, това, което ви казах, това са специфични неща и може би трябва да се да го коментираме. Но пак ви казвам, тези 4-5 неща, ако ги решим и се стиснем ръцете, защото примерно, ето казвам ви сега за уникалния номер на продажбата, кога се присвоява. И в лекарската практика, в него също в болницата, вечерта в 12 часа, като докарат някой, примерно, той къде да търси касовия апарат, да му лепи уникалния номер на продажбата, за да може да продължи по-нататъка работата и така нататък. Така че в този случай ги има сходни проблеми почти навсякъде. Аз затова ви предлагам. Това са чисто технически проблеми, които трябва да седнем да ги изчистим, ако трябва да се промени наредбата, да се промени в тази насока и да се приключат нещата. Това са аз не виждам кой знае какви противоречия. Другото от там нататък сега, за всяко едно нещо почнем да търсим курсура и как не може да стане, просто няма как да вървим напред. Фундаменталният проблем е, че наредбата се насочи не към плащане, а към продажа. Не върху контрола върху плащането, а върху бизнес процесите. И оттам проистичат всички проблеми. При нас, примерно, има един бек офис, който управлява бизнес процесите в агентската офиса, в електронни магазини. И всичките проблеми проистичат от това, че всъщност наредбата касае и дейността на този бек офис. Той не извършва плащането. Плащанията са в агентските офиси. Ние имаме мрежи от агенти, които са отделни търговски дружества. Само си представете този въпрос, който казвате с УНП, кога точно се генерира. Аз ще добавя и къде, защото един агент Стара Загора продава на туроператор в София, който съвместно с друг с авиокомпания формира пакет. Проблемите са, за съжаление, в това, че наредбата се съсредоточи върху това да обслужи продажба тип ресторан или тип магазин и го екстраполира върху всички бизнес процеси. И това е проблем. И ако можем да по някаква форма да редуцираме всички тези проблеми, дори в софтуерните версии, това е огромен проблем за нас. Защо една промяна в софтуера, която не касае модулите за продажби, трябва да се регистрира? И говорим за версия и да чака одобрение. Разбирате, има неща, които ако погледнете добронамерено, наистина могат много лесно да бъдат разрешени. Ние сме направили, не знам, аз не съм ги брил колко, но над 20 срещи с хора, да, среща, с тях колко пъти сме се срещали. Няма резултат, който да придобие статус. Разбирате ли, мненията в отговори, въпроси и отговори, аз ги чета непрекъснато на НАП. Много служители на НАП дават становища. И те са ценни за нас, но те нямат статус. Аз мисля, че това, което казвате е разумно и мисля, че е време в крайна краища да приемем няколко факта. Първият факт е, че първоначалният проект на наредбата определено не беше до края адекватен на съществуващите бизнес процеси в страната. И че тя регулира повече от обществени отношения, освен отношенията свързани с плащанията на брой. Ама то това всъщност е задачата и идеята, която авторите на наредбата са вложили при нейното създаване. Въпросът е, че този тип регулация изискваше по-задълбочено и по-внимателно познаване на процесите. И в момента се намираме в процес, в който се опитваме да излазим тези неща. Госпожо Петрова, кажете, моля. Да, аз исках да дам още едно много конкретно предложение. Наредбата, начин на плащане с кредитна и с дебитна карта е приравнен на плащане в брой. Второ, може да се направи само в брой. Обаче, какъв е вашия коментар? Няма проблем. Как
как можем да направим... Този проблем и аз съм си го записал като проблем, не е само за картовите разплащане. Когато имаме да, картово разплащане, защото това пък в хотелиерския бизнес е съвсем редовна практика. И това, което моля да не допускаме, колегата го постави въпроса декларирането на резервационните системи. Ние работим с над 3000. Не можем да ги декларираме. Нека поправката да е, декларираме само тези, с които имаме директен договор. Ние няма как да знаем откъде ще ни дойде резервацията. Това са конкретни нещата, които ние сме да поддържаме. И много се надявам на следващата работна среща вече да поемете ангажименти, да ги коментирате и да кажете да, това става, тази промяна става такава, за да се върнем и ние с отговор при нашите колеги. Ние се фокусирахме на пак по-високо ниво, господин Димитров, защото нали, влизането в това ниво на Дахава не е много продуктивно, плюс това предстои доставането на скоби на колелетата на част от участниците в тази група. Концентрирахме се около три неща. Аз много настойчиво казах, че ако приемем, че към момента имаме всички наименовани бизнес въпроси, в които ще вземаме решение и проблеми, чудесно, структурираме ги в таблицата и на следващата среща ние ще имаме позиция и становище по всички, вече поставяме. Господин Панов много добре и структурирано сложи големите теми на масата, които са темите субто и не субто, дефиницията на субто и всичко останало, момента, в който се присвоява уникален номер на продажбата и дали това е поръчка, резервация или нещо друго. Дублираща функционалност е една тема, която никой не повдигна, но тя също е фундаментален въпрос, пряко свързан с тези теми. И всички други десетки технически въпроси по отношение на картовите плащания, невъзможността за сторно, друг вид различен от брой, ваучери и всички други неща. Задачата на тази група беше първо да се сложи на масата целия набор от 20, 30, 80, 400 въпроса, които засягат бизнеса, по които да бъде взето конкретно отношение, фокусирано към резултат. Съгласете се, че не е мислимо друг тип решение, защото вие не можем да говорим общи теоретични постановки, ако не се фокусираме върху проблем решение, върху част от проблемите на. Нали, вероятно ще изрази положителното си становище, върху друга ще трябва да се дискутира. Извинявам се, че пропуснах, но лично за мен е хубаво да ми разясните какъв е проблема с резервациите и генерирането на и определянето на началото на продажбата, защото действително колкото повече имаме информация за проблемите, които имат държава насока, толкова по-правилни решения ще вземе. По отношение на извършването на сторно операции, ние имаме издадено неоказания отговор на тези въпроси и явно по някакъв начин не е стигнало до знанието на всички. Явно пак се потвърждава лошата практика, че имаме дефицитна информация, който съвместно трябва да го преодолеем. Така че за следващата среща ще кажем кое е номера на отговора. Съответно ще го дискутираме при следващата среща, ако трябва нещо да променим и тази насока. Така че, моля ви се, първо ми дайте лично за себе си да разбера какъв е проблема с резервациите и началото на продажбата. Колкото повече ни дадете яснота по вашия проблем, може да дадем предложение и очаквам и от вас, разбира се, предложение за разрешаването на този проблем. Да, Красимир Стоянов от Българската асоциация на софтуерните компании. Аз имам много кратко извинение, което трябва да ви дам принципно за това, което господин Панов каза. Но тъй като сме повече от 20 години, започнахме хотелски и ресторански софтуер, познаваме, т.е. фирмата, която аз управлявам, познаваме много добре казуса, колегите, всъщност ще резюмирам. Значи, господин Панов, къде ви каза, всъщност, и признах всъщност, че разбирането всъщност те искат да фиксират къде всъщност почва на пъто. Т.е. две думи до къде е, от коя част всъщност на сделката информацията почва на пъто. Ако в ресторантьорството е сравнително ясно, няма спор. Почти. И има някакъв много дребен момент, който почва на пъто. В хотелиерството това не е възможно, тъй като ресторантьорството е локален бизнес, а хотелиерството е глобален. Колегите казаха 3000 и 200 всъщност channel manager, това са канали, по които те продават. Като голяма част от тях те изобщо не знаят кои са. Тоест те имат така речените GDS, които са канали на едро. Това е глобален бизнес. И в него се пъха и на един капацитет на един хотел за лятото и почват да го разпродават хора, които ти никой не си ги вижда, не ги знаеш. Това са милиони агенции или хиляди агенции по света.
Оттам най-малкият проблем, който имате, е следния. Да кажем, че те по някакъв начин подават информация към вас. Аз да. Само така диалога режим зададам. А кога разбирате, че има такава резервация, тя не само, че има, тя е потвърдена, че ще се изпълни. След като се плати, докато няма плащане, първо, това, което колежката каза, докато няма плащане всъщност към него, всичко това са само намерения. Първо, защото само ви кажа формата, влизам в детайли, извинявам се, но ако нещо, нали, за вас, ваше интересе. И на резервация, когато постъпва през GDS или през някаква система, тя и пристига неперсонализирана много често. Вие сте продали един контингент на Томас Кук, някой станото и. И той ви казва, аз ви буквам, т.е. от моя контингент, който има, аз всъщност си резервирам към вас две помещения за кои си дати. Тези помещения могат да се въртат, вие не знаете кой ще ви прати Томас Кук по никакъв начин. Не знаете кога, точно също той ви праща един роуминг лист, който всъщност ми присъства всички хора. Присъства семейство, Джон Смит със семейство. Не знаете какви. След което всъщност вие, за да бъдат, за да разберете правилно, това е Слънчев бряг, имате три хотела. Той дори не е ясно кой хотел ще го настаните. Той го праща на вас, пък вие решавате, това са Фортуна, примерно пакетите Last Minute, които всъщност вие решавате къде точно ще го настаните. От летището, от Ирджон. И си купува от летището някакви пакети, преди това предишния ден си купим и не знаете. Тези неща подлежат на диви корекции и всеки път се случва. Тоест, те ви заявяват някакви хора, като ти автобуса да вземете, като ти да вземат от летището, да са в позиция, половината от тези хора или ги няма ли са други нещо, се случва и не сте длъжни също да го правите. Има подмяна на самата резервация, включително Booking.com. Тя е продава на твоя стая, той е канцелирал, те обаче пускат втори път на друг човек, на друга цена. Изобщо не знаеш какво случва. Това са само част нещата, може да бъдем в детали, но там процеса на кога всъщност имаш фактически резервация или сделка, няма реална част. Нали? Няма неща и това не е само в хотелиерството, това в много други бизнеси също, нали, не може да поставите чертата. Това също, което исках на господин Панов да добавя, че УНП-то, тъй като в момента те колеги всъщност много добре изясниха преди малко преди той, всъщност, че основен проблем на H18 е това, че тя не контролира плащането на бизнес процесите. И тук ще направя кратко изявление след това, ако сте разбрали. Тоест, контролирането на бизнес процеса без НАП, всъщност само нещо, което може би не знаете. Баском също асоциация, това са най-големите компании в страната, грубо казано, които всъщност имат експорт над 1 милиард, но имат и те обслужват изключително информационно служба, да кажем, обслужва вас и други компании и така нататък. Тоест, ние имаме много добро понятие и на двете страни, както обслужваме бизнеса, така обслужваме и държавата. И ние разбираме за какво се дава въпрос най-добре, може би, нали, в двете страни, защото вие говорите, но не се разбирате по много показатели. Основните неща ние направихме всъщност още от самото начало, ние сме част от този процес. В април месец, всъщност 2018, написахме първото писмо до Народно събрание, Министерство на финансите и НАП. След това имахме второ писмо, което описахме, където направихме две неща в Аскам. Всъщност, първото нещо, че подкрепихме светлината на 100%, защото това е бъдещето, няма друг начин. Най-малкото не може само програмистите да плащат данъците на държава. Нали? Но не само това. И второто нещо, всъщност, изложихме в позитивен характер проблемите, които биха възникнали за бизнеса. Тоест, всъщност всички неща, които в момента се случват като реално всъщност като лимитации, като загуба на конкурентна способност, невъзможност за иновации на бизнеса, това, което колегите казват, ние го промизирахме тези две писма, те са в мен. След това, в този месец, информирахме за този проблем и министър-председателят пак със специално писмо. Но това, което всъщност ние считаме, че бизнес и държавата трябва да се изживее и генеси, т.е. тя да мине през това, че ще се постигнат нещата и се бяваме, че сме на път в момента това се постигна. Мирослава Райковска HRS, ние също сме разпространител на софтуер. С Живко Иванов имаме сходни са ми нещата, т.е. ние сме били, с него сме били много пъти говорили. За УНП-то всъщност малко ще поправи колегата, не Booking ви продава, т.е. вие зависи как са изключени договорите, но все пак хотелиер определя какво продава на Booking. Така че всъщност малко се изместваш логиката на УНП-то и на резервациите къде започва. Нали, преди всъщност нас интересува в момента, който влиза в PMS резервация, т.е. хотелската система, не това така го говорим. Проблем, който идва и който се сблъскахме е, че малко се преравнява, т.е. както гледаме еднакви правила да са към всички субто, ние вече успешно се разбрахме регистрират на субто продуктите, но т.е. различни все пак критерии има към различните софтуера. И ние го виждаме на практика. Тоест, става по-така елементарно работещи софтуери, по друг начин са техните решения
И всъщност не е още на ниво резервация. Нали, знам регистрирани софтуери, които вече при запазен резервация или при чекин се генерира на тези. При нас нали, единия път ни върнахте за корекция беше при отваряне на ресторационния прозорец. Тоест дори още няма резервация. Нали, трябваше да се преместим от единия прозорец в другия, тъй като при нас е няколко прозорца, нали, много информация се генерира. Така че нали, не е толкова и проблема къде и кой ги продава. Но проблемът е всъщност да има все пак по-еднакви критерии. Тоест, наистина, резервациите претърпяват много промени. При нас, примерно, и големият бизнес работи по различен начин, отколкото по-малките хотели. При нас, първо, резервацията може да е блоко. Имате, примерно, делок стаи и 20 стаи, това е една резервация, но те след това се пръскат на много. Нали, вече там идва другия проблем. Нали, ние го решихме като. Но са много неща, но не е това, кой ви продава според мен, тъй като вас. Господине, ще ви заволи да кажа, видях, че сте да, но просто Здравко Габровски се казвам, извинявайте. Да, само секунда, аз съм Здравко Габровски от фирма Елтрейд. Ние също сме така фирма, която може да се каже, че сега сте в пазара специално на PMS с наш софтуер. В момента съм в процес по лицензиране и тук би искал да направя съвсем конкретни и ясни предложения. Първо, по отношение на процеса на резервация и генериране на УНП, тук съм абсолютно на мнението, което застъпват и колегите от НАП. Като моето предложение е конкретно за PMS системите да запишем, че УНП се генерира в момента във въвеждане на локалната система на хотела. Значи абсолютно теоретичен е въпросът за букинг, за Тривагу и за всички останали колеги. От мен никога не е ставало въпрос, че аз съм съдател на наредбата. Дали неща ни разговори по същество в вертикалните групи, за които говореше. Нека да завърши, извинявайте, не за празно стоях се стигната ръка, ако обичате колега. Така, значи моето предложение е чисто конкретно генерирането на уникален номер на продажбата да става в момента на въвеждане в PMS системата на хотела. Според мен това е началото на продажба по отношение на резервацията. И тук абсолютно подкрепям колежката, нямаме никакъв, така да се каже, обструкции по отношение на това. Тогава трябва да се генерира УНП, без значение как се променя. Естествено резервацията може да се променя, никой не спорва това нещо. Но точно идеята е, че това УНП от време на целия живот на резервацията стои с нея, без значение как е сменена, кога е променена, в какъв период от време и така нататък. Второ конкретно предложение по отношение на завършване на бизнес на няма хотела, това го имаше и в имейла разпратка днеска. Значи, абсолютно бих желал да се обърне внимание на това. В момента в текста на наредбата е записано, че в 23.59 се генерира заетост автоматичен и ако, респективно никой не забранява да се генерира и заетост в 20 часа вечерта, но пише, че в случай, че има продажби след 20 часа, наново в 23.59 се генерира заетост. Нали, в тази връзка предложението ми е, нали, тъй като това е колегите, които са написали, бизнес деня в хотела, за съжаление, е малко по-различен от бизнес деня, в смисъл той не съвпада с календарния ден. И в тази връзка, ако можем да помислим за едно конкретно предложение за изменение в наредбата, да може приключването на бизнес деня да бъде в рамките на 24 часа, т.е. да си остане изискването за 24-часово завършване на бизнес деня, но да не се фиксира 23.59 като час. Това е чисто конкретно предложение, което си позволих. Разпоредбата на наредбата е за всеки ден, който предполага, че деня е от 0 до 24 часа. Но, ще коментираме тази тема, с удоволствие ще коментираме, но първо да стигнем до резервацията, да продължим с резервацията. Защото е интересна тема и пак казвам, колкото повече яснота ни дадете, толкова по-лесно ще може да вземе информирано решение. Тази гледна точка, първо, какво ви притеснява? Хипотетично, ако кажем, всяка една резервация, въпреки че тази резервация погажда права и задължения на отделните страни в целия процес и сигурност, разбира се, на тези страни. Една резервация, когато хипотетично говорим, всяка една резервация поставим уникалния номер на продажбата, какво ви притеснява това, че тази резервация може да не се осъществи? И то остава ясно ли на среда, че тази резервация не приключва неосъществена. И това софтуера дава възможност и ние в момента и с софтуерите, които са старите, които управлявате, би трябвало да следите този процес. И мисля, че го правите. Така че логиката ми е следната. Не трябва да ви притеснява, че имате едни резервации, които никога няма да се осъществят.
те ще бъдат приключени във вашия софтуер, дали по новите изисквания или по старите изисквания, с неприключени резервация, неосъществена такава. От тази гледна точка правилно ли разсъждаваме, има ли проблем, кажете ни ако има проблем, защо е такъв проблема и какъв е всъщност проблем. Значи може ли, разбира се. Може, разбира се. Но бяха дадени примери с нали, момента на продажбата от гледна точка на премиерството, да дадем и ние все пак като тур оператори, да така разширим хипотезите на продажба. Хипотезите са доста различни. Въобще не е проблем да се запази УНП за резервация, която е нулива. Въобще няма какво да го коментира на това въпрос. Проблема е, че в един процес, който има при нас се нарича компания, която менажира направление, туроператор и туристически агент, всъщност теоретично и практически е възможно по една и съща резервация да работят три отдела търговски дружества. Туристически агент да направи резервация през софтуер на туроператор, тази резервация да не е платена, няма проблем, отпада, заминава. Туроператорът е този, който носи отговорност пред клиента. Тоест агента трябва да има свое субто, за да може да работи с туроператора. Или да няма субто и тогава той изпада в позицията да не ползва въобще автоматизация, защото с две субтата в един офис момента не може да се работи. Един може. Може. С две субтата може. Може. И тези две субтата, аз го зададох, за да ми отговорите, че може. Тези две субтата обаче трябва да контролира с един фискален принцип. И това може. И това може. Така, един туристически агент в България, аз за моя радост, аз не съм класически туристически агент. Просто не мога да се представя колеги да ще се справя. Работи с 50-60 туроператора. Не знам сега дали пак ще кажете, че може. И точно как ще се реализира това на практика. Разбирате ли? И въпросът е, къде се генерира УНП-та? Трябва да се генерира в момента две УНП-та. Ето при агента и при УНП-та някой получава дублирана информация за дублирани продажби. За една и съща услуга. Мисля, че тези въпроси ни коментирахме и се получи еднозначен отговор, и то в рамките на другите дискусии, които се случиха. Но явно ще трябва да коментираме отново някои неща. И за какво да кажа? Да, това няма явно да се случи днес, но трябва да се подготвим за следващата среща. Отново да изкоментираме всички тези неща и да влезнем още повече в дебрите на вашите бизнес модели. Но явно, че началото на продажбата във вашия бизнес има много нюанси. Нека допълня още един. Има дистанционна продажба по телефона, okay. Да се прави кол-център резервация. Okay. Човек се запазва с място. Явно, това е първо, има явно много нюанси. Второто, което е, явно имаме проблем с текста, който е регламентиран в момента и който трябва да го направим да е по-работещ и по-ясен. Но какъвто и текст да направим, не разбирате, че няма как да посочим всичките модели, които са за различните бизнеси. Молбата ми е действително, изхождайки от вашия бранш, да посочите действително различните хипотези, защото тук се спомена, че в някои случаи нямаме плащане, в някои случаи пък имаме плащане, и то предварително, и то на 100% или на някаква редуциран процент и така нататък. Вие много по-добре ги знаете тези процеси. Молбата ми е да разгледате за следващата среща и от ваша страна да чуем действително предложение за някаква действително унифицирана дефиниция за начало на продажба, така че в която и да влизат и вашите бизнес модели. Но не искайте винаги това да се случва на края на приключване на продажбата, защото тогава първо се губи логиката на целия модел, второ, колкото и да не съм в същността на вашия бизнес модел, смятам, че сегашните, старите системи, които не са субто, много ясно осъществяват проследяване на целия процес. Поправете ме, ако греша. Няма как да не осъществява тази проследимост, защото вие изпускате вашия бизнес, а това не може да си го позволите. Така че трябва да направим действително подобрение на дефиницията за начало на продажбата, но това е, от вас очакваме действително предложение в тази насока.
тази тема е поставена от други бизнеси, явно ще трябва да консолидираме мнението на всички, да направим действително тази дефиниция в отеща. Може ли само да искам да казвам в нашия директ на делите на Тръпнител по София, София? Още един аспект да добавя, който няма отношение към началото на продажбата. Да кажем, че началото на продажбата е ясно на резервацията и то е в момента, в който информацията за нея бъде въведена в нашата система. Има един технически аспект, той е свързан точно с глобалните резервационни системи и колсъдърите и онлайн travel agencies, от които получаваме резервации. Т.е. резервациите постъпват в нашата система, независимо ние дали го искаме или не, т.е. ние нямаме никакъв контрол в този процес. Съответно при системите, които са СУП-то или СУП, да кажем, че не съществува проблем, защото там няма проблем. При системите, които са СУП-то, системата, независимо дали ще намерите стандартите или няма да намерите, което е условие за създаването на ДНП, ние трябва да бъдем така. Ние можем да бъдем така. Тоест, тя на нас е съпушка. Ние нямаме механизъм и системите, с които работим, не позволяват ние да откажем. Тоест, тя влиза директно на нашата система, независимо дали ние можем спрямо текстовете на ДНП да създадем ДНП или не можем. Това е един практически въпрос, който ние сме го дискутирали. Така и добре, че отражение в наредбата няма. Да, имате ли? Тя има отговорно. Да, Нина, как е решение? Какво е вашето решение? Всъщност е вържове свързаност. Тя по един я призе в момента е заед, си се чита другия, така че... За мен тук искам пак да изчистим модела. Окей, идва насилствено така органа да се изразя една резервация, която вие не сте искали, но тя идва. В кой момент вие давате обратна връзка, дали тази резервация ще се изпълни или няма да се изпълни? Ние сме дали с заявяването на твоето прехвърване. Окей. Но тогава, може ли само да допълня към това, което казва колегата, абсолютно е прав, но тогава може би трябва да се промени текста на наредбата така, че уникалният номер да бъде генериран тогава, когато е предоставена услугата и платена. Как стигаме до изкривяване на логиката? Моля ви се, нека не влизаме в стари спорове, защото няма да ни доведе нищо продуктивно. Нека направим нещата работещи, но изкривявайки логиката, която логика е имплементирана вече в N-брой икономически оператори, някакси не звучи честно и равностойно към всички останали. Така че нека, не може да няма решение. Нека да не се натрушнем. Ние сме разработили и успешно сме регистрирали при вас система. Логично е проблеми и по-нежно. Дайте да направим така нещата, че тези проблеми да ги сведеме до минимум. Но винаги ще има нещо, може би, което да спъва машина. Колегите имат предвид, че давайки капацитет, това не е продажба. И те след това не могат да отстъпят. Ние сме логично е продажба да става в момента, в който това влезе в PMS-а на хотела. Аз това нещо предложих преди малко. Естествено, че вие давате капацитет. Някой някъде в Америка ви продава. Никой не ви задължава да генерирате УНП, когато в Америка ви продадат стаята. Когато вие въведете във вашия PMS, реално, за мен, това е работещия текст. В този момент да вкараме УНП-то. Вкараме в локалния PMS, излиза УНП-то. Логично е. Нека да не разгъсняваме според мене, нали? Малко разгъсняваме дискусията, да търсиме пункт да ни генерираме ефект. Вече съм от мисълта, че разгъсняваме, напротив, получава се много хубава дискусия, която е мисля, че ще бъде полезна за всички. Само ако е по темата да... По темата уна, искам да подигна за дискусия от Българска асоциация за дистрибуторите на фискални устройства за поръчки и разработчик на софтуер. Един практически проблем, с който се сблъскваме, е по темата УНП. Ще го дам примера за заведението, но си го представяйте и в хотели, и във всякакви видове такъв тип обект. Когато в един ресторант, който е имал 3 точки за маркиране и е имал едно фискално устройство за момента, което му е вършило идеална работа. И сега
поставяме също и това ни се случи навсякъде по време на тази имплементация и прилагането на наредбата. Хората им се появява следния проблем. Те започват, управляват едновременно фискалното устройство. Уна пъто се генерира при старт на продажба задължително, а фискалното устройство може да печати, като му се подават команди от други две машини, на които се маркира. Съответно тия бонове може да бъдат по 50 реда, 60 реда и се оказва, че човекът, който трябва да почне продажбата, получава много тясно съответно. На вас и точно трябва да обяснявам, че единственото нещо, което се случва при генерирането на УНП, е, че софтуера търси връзка и пита фискалното устройство, образно казвам, живо ли си или не си живо. И въобще не му пречи на функционалността на работата, моля ли се? Значи, единственото нещо, което прави софтуера, е проверява връзката с фискално устройство Хикс и ако тази връзка е без проблеми, фискалното устройство е активно, той си генерира уникален номер на продажбата и въобще не пречи на функционалността на фискалното устройство. Независимо колко фискални бонове, това фискално устройство в самозададене да отпечатва. Дайте да не си говорим неща, които не отговарят на истина. Господин Димитров е абсолютно прав. Госпожо, ние сме от едната страна. Ние сме от едната страна. Ако мислите, че сме две различни страни, са бърка. Черното бяло. Никъде в наредбата не се изисква, да не се изисква МСП по време на печата на фискален бон, колеги. Той човек не се друга нещо. Той човек не се друга нещо. Той човек не се друга нещо. Не изслушил му, той казва, че по време на печата не може да генерира МСП. Това не е вярно. Наредбата не поставя текст. Когато печата принтерен ти отговаря, естествено, колега. Какво значи не ти отговаря? Подиш команда печат. Докато той не ти отпечата всичко останало, колеги, и ти кажа, да, че мога да кажа, сменете си драйвер и поръчайте на фискален принтер, това мога да кажа. Не смажте ли го според? Не. Просто да е, че това не е ясно, което си казва. Софтуеристи, които не разбират от туристически, италиански и ресторантьорски бизнес, да ни казват как да си вършим бизнес. Аз съм от двете страни. Ние имаме проблем с самите фискални принтери. Те връщат когато си нещо. Ако е само един, обикновено той връща обратно грешка. Значи това е проблем, който не е заложен нормативно. Ако има такъв проблем, явно има след като го поставяте, това може да се изчисти с един диалог на следващата среща, може би ще трябва да поканим и всички производители на фискални устройства, за да елиминираме този проблем и повече да не се занимаваме с неща, които са регламентирани точно и ясно, поне в тази част. Господин Димитров, когато говорим за проблеми с фискалните устройства, мога да кажа със сигурност с опит, от опита си, че тези фискални устройства са свързани към компютъра с някакъв кабел, компортер. Може и мръжови бутов, няма значение. Когато издаваш фискален бон, ти изпращаш сигнала към фискалното устройство и чакаш отговор дали е отпечатан фискалния бон успешно, за да приключиш продажбата. Когато по някаква причина се случи срив, а той се случва, на мен вече почти всеки месец ми се случва, се случи някакъв срив и този фискален апарат не ми върна отговора, аз вече имам издаден фискален бон и не затворена продажба. И тъй като софтуера не позволява по никакъв начин да се затвори тази продажба без издаден фискален бон, те дублират фискалния бон. И по никакъв начин наредбата не предвижда да може да се стурнира този фискален бон, защото той може да се стурнира единствено чрез софтуер. А софтуерът не може да го стурнира, защото за него това си е реална продажа. И тук вече ние имаме един фискален бон с два фискални бона с едно и също УНП и една продажба от програма. Явно това е съвсем различен проблем, който трябва да помислим и по него. Той няма как да се реши този проблем. Трябва да помислим и аз се чуда, ако директната конвенционална връзка с фискалното устройство толкова лесно се чупи. Какво може да се случи с други алтернативни възможности за комуникация между софтуера и фискалното устройство, които са на съвсем друга възможна технология? Значи, повярвайте ми, чупи се и мога да ви дам 100% гаранция, че не е възможно да не се чупи. Абе, колко такива има? Всеки месец имаме. Вчера съм изпратил едно писмо на мои клиенти. По едно на месец имаме. Вчера съм изпратил писмо, обяснително писмо, което служи за предмет. Да. Който може да ви дам
защото хора могат. Това е проблем за счетоводство, това не е проблем за хората. Да, точно. Това не е счетоводство. Наредбата никъде не го обясня как се държава. Това е проблем за счетоводство. Значи не може да казват, че не знаят да е отрочатам проблем. Дори прекъсване. Това е да си слушаме. Разбрахме проблема от вашата страна, сега тук може би ще намерим някакво решение. Когато не знаем дали отпечатваме звона, ние винаги може да проверим какво е натрупано в устройството. Абе, това е страшно смешно. А, сега, значи се това. Добре, стана ясно, че има проблеми с някаква каса и да ти излезат парите и ти не си знаел да провериш кой е виновен. Кой не си знаел, софтуер. Извинявайте, че ви прекъсвам, имам следващо едно процедурно предложение. Защото два пъти е маркирано и също нещо. Вижте, срещата е самата себе си интересна по причина, че говорим от най-високото и голямо ниво за регулирането на стопанската дейност и стигаме до компорта, по който след определен период от време няма комуникация. Така, защото комбинацията от тези две неща създава известни затруднения. Затова аз искам да се фокусираме върху следното. Всички присъстващи в тази зала и организациите, които ги представляват, всичко това, което е казано и което не е казано, с молба да бъде изпратено на имейла, PRD в структурирания табличен вид. А госпожо Петрова, извинявам се, отново бих искал да помоля да изпратите 28-те точки, заедно с всички останали въпроси, които господин Ананиев току-що повдигна, колегите от банката и така нататък. А вие още не сте ги повдигнал, без значение. Ще ги сложим в общата структура. Това е процедурен въпрос, който ще ни позволи да групираме вътре теми от свръхрегулация на стопанската дейност и налагане на единен бизнес процес към различни такива, до темата с компорта, който изпитва временни трудности, дори нещо друго. Мисля, че нямаме противоречие върху опита да систематизираме и обобщим в някакъв машинно четим или човешки четим вид всички отворени въпроси. Всичко останало преди това е загуба на време. Да започнем тази процедура. Срок до края на седмицата, ако не възразявате, днес е вторник, имаме 3 дни. Също в този срок бих искал да предложа още една процедура. Понеже... А да, господин Тамиш ще предложи септември 2021 това да стане. Добре. Това не е неделя, края на седмицата. Да. До края на работната седмица, да. И за нас е и неделя. Значи до края на седмицата, 24 часа в неделя, щом това ви устройва, да видите, че и ние можем да работим от цялата неделя. Нека се върнем към конструктивния разговор. Също до края на седмицата работна, бих искал да предложа да бъде структурирани участници от ваша страна по така наречената тема предварително изпълнение и разпоредбите на 1186. Нали, само много бих искал да помоля, ако може, кръга на тези участници да не е твърде голям като брой, от гледна точка на... Предполагам, че можете да оправомощите кратен брой от няколко души, 3-4-5, които да представляват интересите на бизнеса, за да можем, възможно най-скоро, да сложим тази тема на обсъждане в работна група, фокусирана към резултат. Може ли да сложим за работните? Да определим участниците, след което на първата среща на работната група ще кажем какво и как тя ще работи. Според мен... С писмото, което изпълнихме, да. Към него е приключен списък с работните групи, включително по... Включително тази... Да. Това изчерпва ли кръга на участниците в работната група по член 186? Не са идентични нещата. Окей. Не, значи ще е стопанска камера, в момента има някаква инициатива, която ние адмирираме изцяло. Това не значи, че според мен тя представлява част от... Това се опитвам да питам аз по най-дискретен начин. И да. Това значи ли, че трябва да инициираме подобна група през КРИП? Не, не значи. Силно се надявам да не значи, защото това е тотално контрапродуктивен модел. Затова моя апел е към всички присъстващи в тази зала в момента и организациите, които членуват, участват или представляват, да излъчат представители за тази работна група. Очевидно, колегите от Стопанската камера са направили това, но очевидно кръга на потенциално заинтересованите вероятно е по-голям от Стопанската камера. 186. Не, обобщаваме вече взети решения, имаше даже ръкобляскания преди малко, когато нямаше. Може и така.
Така, добре. Тоест до тук имаме консенсус по темата кръг на участниците, работна група 186, микрогрупа, която да се фокусира върху резултата. Очевидно юридическата мисъл трябва да е добре представена в тази работна група. Също така се обобщихме, обобщихме темата, че ни трябва всички видове въпроси. От технически въпрос с комфорта до въпроса за свръхрегулацията на стопанската дейност да бъде структуриран и годен за четене и възприемане вид. За да можем на следващи срещи ние да вземем отношение към всички въпроси. И технически, и организационни, и правни. Госпожа Найденова нищо не е казала още. Сега тя ще каже, че онлайн бизнес вече е окей съвсем осъмна. Само ще помоля отново, изхождайки пак от връщайки се към резервацията. Освен програма, давайте решение, моля се. Вие най-добре си знаете бизнес модела. И различните бизнес модели, които са във вашия бранш. Така че очаквам действително конструктивни предложения по отношение на всичките предизвикателства и проблеми, които се срещат, за да може да направим наред време 18 работещо. Господин, защото в принцип решенията в много от случаите аз не ги виждам как могат да станат без преработка на касовата. Защото ако се върнем на въпроса с този, което вие казахте, че някъде сте дали решение, аз лично не знам как може да се направи решение при положение, че фискалните устройства не го позволяват. Но като се върнем на въпроса второ, ще се върнем 2 години назад във времето, когато аз си задавах въпроса как се изкупува амбалаж. В магазини. Това, че имаш някаква дефицитна информация, това е лошо. Но ще го запомним на този дефицит. Не, чакай си. Значи, аз ако трябва да изкупвам амбалажа, като си правя два очи и завръщам на стоката, това не е. Значи, докато наредбата не позволи в един фискален бон да има и плюс и минус, няма как да се решим от една част от отиваш в плоскост, която не е окей за ните. На следващата среща ще извикаме задължително производителите на максимално голям кръг от производителите на фискални устройства, защото след като има някакъв проблем с фискалните устройства, ние трябва да го игнорираме, този, да не го игнорираме, а да го разрешиме. Така че това ще го направим. Поемаме нашите. Твоите въпроси са изяснени в отговори. Явно имаш дефицитна информация. Това нещо ще го продолжим на следващата среща, ще покажем отговорите, ще ги прочетем, ще ги скоментираме наново и ако нещо сме пропуснали, тогава ще седнем да работим и по тези въпроси, които вече не отдавна сме ги приключили като решени. Значи аз виждам, че много са сериозни въпросите и имам чувство, че на една среща ще може да се решава само един въпрос. Ще проведем колкото е необходимо среща. Не се притеснявайте, ако трябва цяла седмица, всеки ден ще се срещаме. Аз мисля, че за електронните магазини трябва да има нещо. Нека на госпожа Найденова да дадем думата и след това. Благодаря, господин Бъчваров. Така не успях да взема думата на срещата в Министерски съвет, защото не съм от нахалните по 3-4 пъти да се изказвам. Но бих искала съвсем накратко да резюмирам позицията на членовете на Българска икомеш асоциация и онлайн магазините по множество групи в социалните мрежи. Опитали сме се да обединим мнения, позиции и предложения, които ще предоставим писма вид до края на седмицата. Основният проблем, който виждаме е, че наред 18 казва как да работим, а не какво е необходимо за фиска, за да имаме допирни точки. Считаме, че голяма част от проблемите, които сега има електронни бизнес, биха се решили, ако напредне софтуерната фискализация, работата на групата по софтуерна фискализация, без субто, без касови апарати, с един модерен интелигентен начин, с криптирани връзки и информация, с много по-голямо удобство за бизнеса. Извинявам се, че предишна госпожо Найдова. Мога ли аз да взема отношение? Виждам, че напира у вас едно вътрешно желание. Групата по софтуерната фискализация имах честта да участвам пряко, ръководейки нейните заседания.
И трябва да кажа, че първоначалният творчески ентусиазъм беше заменен с отговори на въпроси от европейските данъчни администрации, при които термина софтуерна фискализация се оказа напълно непознат в неговия чист вид. Винаги в дистанционната фискализация, използвана където и да е по света, има хардуерни устройства. Нали, тези хардуерни устройства се наричат фискални устройства в познатия в България вид, или се използват като енергийно независими и гарантиращи непроменяемост на данните сървърни части или други инструменти, е спорен факт. Тоест мантрата софтуерна фискализация към днешна дата е точно това мантра. И много ми се ще във всички публични прояви от тук насетне да ограничим използването на мантра софтуерна фискализация, защото по причина, че работната група с доста така дълго време опериране, но до момента единственото нещо, което има един рехав, подчертавам рехав консенсус, е така наречените фискални дейта центрове, които предоставят дистанционна консенсус. И въпреки всичко тази тема няма конкретен консенсус. И мантрата софтуерна фискализация, ние приехме топката на наш терен и казахме, бихте ли колеги конструктивно структурирали разговора за софтуерна фискализация? И към днешна дата такъв отговор нямаме. Така че заседанията на тази група и работата в тази посока ще продължат. Много ви моля за отговорно публично говорене, че софтуерната фискализация не е универсално решение на нищо, още повече към момента няма конкретно техническо решение за нея. И това не е поради нежелание и съпротива от страна на НАП, вярно можете да го потвърдите това, господин Танев. Ще възползвам от първото на реплика, ако може. Аз не съм си довършила тачките. Само да се включа и аз на диалога слушам. Господин Танев, ако обичате. Ще изчакам да разбудя предложение. Работата по третата работна група, когато вие казвате, че трябва да се фокусираме върху нея, ами ние сме фокусирани от преди една година. Изцяло решението и предложението е на участниците в тази работна група. Когато излезнете с готови предложения, с работещи такива, сме готови като ръководство на агенцията да се запознаем и съответно да видим какви са позитивите, какви са рисковете и как може, ако няма рискове, как може нещата да се имплементират в нормативната уредба. Така че изцяло работата и предизвикателството е пред тази работна група. Господин Димитров, ние сме дали предложение още миналата година в официално писмо до Министерство на финансите за предложение за приложение, през което фактически електронните магазини да правят интеграции и да подават тези данни. Говорим за онлайн бизнес. Само реплика. Сама виждате, че работата по втората работна група приключи много успешно, благодарение на общите усилия, където се намериха абсолютно перфектни решения за електронната търговия. Може ли само да се възползвам от диалоговия режим и да кажа, трябва да има приоритети. И това е нещо, което винаги сме го разбирали, когато сме имали работни групи. Може да правим всичко едновременно. Втората работна група, в която участвах и в която бяха посветени много време и усилия, показа, че има възможност за намиране на модерни технологични решения, които да засягат модерна търговия, електронните магазини. Да, вероятно, може да се подобри още нещо. Така че след като втората група приключи и след да се освободи, смятам, че ще се включи с удоволствие в третата работна група и ще прехвърля добрия опит и практик на трупан в предишните разговори. Женет, разчитам там да довършим започнатото, така че не може всичко едновременно, господин Димитров. Трябва да имаме добри практики и тези добри практики пренасяме напред. Като до тогава аз апелирам темата софтуерна фискализация да бъде използвана с разум и без злоупотребяване с тези. Да, термина може би трябва да се промени на отдалечено регистриране на фискални транзакции в НАП. Благодаря, че ми дадохте думата да продължа. Както всички тук ще кажат, електронните магазини са най-облагодетелствани, защото има алтернативен начин за отчитане на продажбите. Да, това за малките магазини, който беше приет в брой 8 на Държавен вестник 21 януари. За малките магазини, които са само онлайн,
Това е една възможност, но ние бихме искали да предоставим, понеже са много малки микробизнеси, да обсъдим възможността с вас на third party провайдерите да подават данни за продажбите на онлайн магазините. Говорим за софтуерните платформи, където са тези магазини, говорим за финтех индустрията, която си извършват плащанията с дебитни и кредитни карти, за да може да бъде облечен на този режим за най-малките. Когато говорим за онлайн бизнес, в момента голяма част от офлайн бизнеса, тези с реални търговски обекти, вече включват дигиталната трансформация и започват да отварят онлайн магазини. Тук говорим за едни съвсем други сложни модели, които в момента е предоставена възможност, ако онлайн магазин, не само онлайн магазин, и приема пощенски паричен превод и плащания с дебитни и кредитни карти, само той да се възползва от този алтернативен начин. А имайте предвид, че търговските обекти, те са си отделно физическите обекти. В момента ви имате ангажимент на всеки един от този тип смесен електронен магазин, ако има физически обекти, юридическото лице да докладва само през СУПТО, сложните схеми, които имаме, и като до този момент всички наши членове, само един е успял да с цената на невероятно голяма инвестиция да приведе тези системи, защото той е много голям бизнес и на практика има интегрирана система за всички търговски обекти плюс онлайн. Но за малки и средни това е невъзможно. Като финансов тежест и като знания и умения все още не съм чула да има и конектори. Това е, което искаме да кажем, че за, ако онлайн бизнес има възможност да си рапортува, приема само пощенски паричен превод и плащания с дебитни и кредитни карти, да може да си подава пълната справка, която искате, с облекчения режим. Независимо от другите. Другите физически обекти, те си рапортуват по начина, по който трябва, с касов апарат, СУПТО или ръчно или така нататък. Така че това е една възможност, която хиляди магазини ще облекчи, те ще могат да приемат този тип плащане, защото в момента 35% от онлайн търговията вече е трансгранична и голяма част от нашите производители, български компании, те имат възможност да продават навън, но там не се продава с пощенски паричен превод и наложен платеж, а само с дебитни и кредитни карти. Той в България може да има физически обекти, но това ще му позволи той да може да продава навън и да влизат свежи ресурси в България. И другото, което бихме искали да... Последно, по отношение на алтернативния начин за отчитане, аудиторския профил, ако една юридическа фирма има примерно 3 електронни магазина, тогава нека аудитирани тези профили, аудиторските профили да са отделен за всеки електронен магазин. Това ще позволи автоматизиране на този профил за всеки магазин през софтуера на платформата. Аудиторския профил. Аудиторския файл, извинявайте, да, просто вече я съм уморен. Аудиторския файл да бъде за всеки онлайн магазин. Защото една юридическа фирма може да има 3, 4, 5, някои много повече магазини. В допълнение за електронните туристически магазини, защото има сходство, но е малко по-различно, всъщност в момента наши колеги, които имат само онлайн бизнес, са малки туристически агенти. Ако ползват услуга от туроператор, който има СУПТО и им предоставя B2B2C услуга, те всъщност също да генерират УНП. Защото ползват СУПТО, което управлява продажба на туроператора, който има и физически офиси или продажба на физически пощенски. Това за тях е на практика затваряне на бизнеса. А в същото време те нямат физически обект. Те имат един микросайт, с който продава. Това е много голям проблем за, не мога да кажа за колко, но за достатъчно много туристически агенти в България. Някак си връщам се в началото на днешната среща, където говорихме за подняване на групите. Все повече се убеждавам, че не само, че не трябва да ги окрупняваме, а може би ще трябва да ги диференцираме. Защото тук сега излезат на някои специфики за определени видове браншове,
които в общи срещи, да, по някои фундаментални въпроси, може би ще вземете отношение и ще разчитаме на вашето присъствие, но явно ще трябва да направим по-ограничение от гледна точка на формат срещи специално с вас, ако изникне потребности с различни други браншове, разбира се, за да изчистим точно тези детайли от бизнес моделите. Без да ги изчистим, няма как да направим и текстовете работещи. Така че господин Бачаров, в работещ вариант, може би, когато дали следващата седмица или когато сме готови, специално да се оформи една работна група с представителите на туристическия бизнес, туроператорите. И тя всъщност като такава беше анонсирана. Да, но има теми, които са общи, има теми, които изискват действително специфично разглеждане в по-лимитиран формат. Чакам вече да бърз коментар само по темата. Значи, моята прогноза е много намерена, ще правя решение. Както преди години Баско му коментирахме, че стигне до тук, ще ви дам писмата това. Така и всъщност няма да успеете да намерите един мнение. Вие преди малко чухте, всъщност имаш един мнение за различни тези за УНП-то и за начин за работа в хотелиерството. И всъщност генералното нещо, аз може би няма да имам повече, това искам да ви кажа. Генералният подход тук всъщност е по-скоро да намери някакъв начин, тогава ще решат нещата глобално, в който вие успеете, както имате много хубаво дефинирани вътрешни процеси ваши, перфектни, сега съм ги виждал, най-добрата организация държавна, която имат много дефинирани бизнес процеси, така вие да намерите нейните прачетки, просто казвам факти. Така и всъщност вие да намерите начин да направите така карта на бизнес процесите или да дадете методика, по която вие всъщност да влезете. Ако това се случи от там нататък, съответно на тази база, трябва да бъде лицензирането. Тоест екипите, които се занимават с лицензирането, трябва да имат един методик. Но те трябва да бъдат направени в някаква форма на карта на бизнес процесите във всеки от браншовете. Всяко друго нещо е, казвам като човек, който 20 години се занимава с бизнес процеси, бизнес и в държавата. Всяко друго нещо е всъщност работа на парче, винаги ще бъде недоволни, след това ще дойде някой. В самия бранш ще каже ти защо така да направи така. Това го казвам съвсем благодарен за всички. И това е подхода. Аз нямам в момента решение, тук място се коментират. Но ако вие намерите начин, пак казах, по начин, който имате перфектно описани бизнес процеси, в НАП всяко нещо описано до перфектна степен, използвате методика, която вие да опишете това нещо за всеки от бизнесите, които искате, всъщност, защото вие искате да влезете в процесите на бизнеса. Нали? Това установихме тук, вие също го казахте много пъти. Това нещо още един път отиде при колегите всъщност на Панов и те всъщност направят модел за потвърждение, казвам като софтуерист, който сме пуснали около 30 субта, също сме минали тук, пристигнали ни уши. И всеки път също минава по различен начин. Колеги ще ви потвърдят. Имате едина методика, това се разбира много казва. Имате едина методика върху тези бизнес процеси, по които да ги мерите и тогава всъщност въпросите ще решат. Съвсем друго нещо. Всяко друго нещо е парчета. Благодаря. Докато някой друг най-почвам, защото вече е доста време чакаме. Емил Ковар, Сдружение на заведенията в България. Няколко въпроси имах, ама аз ги забравих, докато чакам. Обаче един имам основен, който, така ако можете да ми отговорите, той е свързан с приключването на касовия апарат в 23.59, колкото се падна. Конкретен пример. Дискотека работи 3 дни в седмицата. Четвъртък, петък и събота. Започва да работи в четвъртък. Изискването е да има на 24 часа, да има на дневен отчет. Започва да работи в четвъртък в 21 часа. В 23.59 ще приключи касовия апарат. Всичките 20 сервитьора трябва да се наредят, да бъдат отчетени в най-голямата лудница. И след това в 0 часа и 0,1 минута трябва да започнат да работят наново. Първо се спира работата, второ какво правим, ако точно в този момент дойде проверка и е някаква анархия, защото те имат стари пари, ще взимат нови поръчки и това не е обект, който работи всеки ден. Нали, ако работи всеки ден, всеки ден в рамките на 24 часа ще има приключен касов апарат, ще има дневен отчет. Той работи 3 дни в седмицата и първия ден е критичен, защото той тогава, в този четвъртък, той започва да работи в 22, приключва сутринта в 5. Това му е на него работния ден. Той де факто четвъртък нямаш как да извади отчет. Той трябва да го извади сутринта, за да може да си отчете целия оборот от тази нощ, така да се каже. И какво е решението тук, защото аз не го разбирам. Решението мисля, че сме го дали в
още през декември месец с едно писмо до производителите на фискалните устройства. Разпоредбите вече са факт и в наредба N18. Явно и това писмо по някакъв начин не е стигнало до вас. Но първото, което трябва да ви обясним. Съгласно регулацията, която е направена, да, отчет автоматизирано се изважда от 23.59.59. Но това не означава, че ако работното време, разглеждам различните хипотези, не се плащате само за вашата хипотеза. Ако отчетът ръчно е генериран в 18 часа, защото тогава приключва работното време на даден обект, и след това няма натрупани обороти през това фискално устройство, в 23.59 няма да има автоматизиран генериран отчет. Не, тук е случай. Така, ще разгледам различните хипотези. Това е едната хипотеза. Втората хипотеза, ако може да се даде и предефиниран час, да се каже автоматично не ми го приключи в 23.59, а ми го приключи в 20 часа, защото тогава ми приключва работата в обекта. Ако след това няма натрупани обороти в това фискално устройство, отново в 23.59.59 няма да се генерира автоматичен отчет. Стигаме до вашата хипотеза. 23.59.59, работното време на обекта е от 22 часа до 6 часа сутринта. 23.59.59 автоматично, преди това няма генериран отчет, ръчно или предефинирано, автоматично се излиза един отчет. Първо, той излиза в рамките на няколко секунди и по никакъв начин няма да пречи на работата на вашите служители. Второ, след като се генерира този отчет и се натрупват обороти, при приключване на смяната в 6 часа сутринта, никой не ви забранява да си изкарате отчет за приключване на работното време, което е различно за вашия обект. И това не би трябвало да ви притеснява, че за един ден, работен ден, където може да има прехвърляне на дните за времевия флаг, че ще има повече от един дневен финансов отчет. Не се спорите, така. Стоп-каса. Единственият проблем, който аз виждам, че визирате, е как в 23.59.59, по-скоро как в 0 часа, ще генерирате служебно начално салдо на вашите на вашите служители. Да. Което начално салдо, най-вероятно, не знам какво ви е вашето бизнес решение, не знам с колко започвате като касова наличност, защото вие имате задължение да вкарате тази сума в фискалното устройство или в софтуера, който управлявате, че в началото на работния ден всички оператори започват с 100 единици, условно говоря. Тоест трябва да им въведа на ново целият оборот, който го имат от предния ден. Тоест, той си е приключил този оборот. Трябва да им го събера този. Той, а дори да не го съберете, то става ясно одит. Да, то в сервитьорите по-правим. Ама то става ясно одит на съда, като си изкара, ако дойде някой на проблем. И ви си изкара един отчет, след това междинния отчет, който е в часа на проверката, то си остава ясно одит на съда, какви са натрупаните обороти. Тоест, вие ще съберете двата отчета, така ли? Този от 23.59, дали няма да кажете защо от 23.59 са в сервитьорите? Сега, извинявайте, тук това, което Краси е предложи много по отношение на това как ще третираме съответния бизнес за начало на продажбите, това, което го предложи. Наистина, аз го записах, ще го помислим много сериозно. Това е указание към нашите колеги, защото това е проблема. Когато той е някой инспектор, да ни каже ти кога генерира началото на това. Така, във вашия случай ще го направим също. Когато ще им изрична инструкция, ще им разпишем указания на колегите, когато е с такъв режим на работа обекта, ако вие не сте, защото е малко нали, глупо, сега в 12 часа вие да приключите касата, пък да ги въведете като служебно въведени оборот в момента, става малко наистина. Не е както трябва. Тогава ще, точно това, което и господин Димитров ви каза, оборота ще го събират и тогава ще проверят касата. Тоест, началото салдо плюс отчетени оборот в 23.00, 23.59.59, плюс той, който е от 24 до 2 часа, примерно, в съвършена проверка, това ще ви е в
валидният дневен или валидният оборот към момента. Има ясна валидна среда. И между другото, това е в момента може да се случи без този автоматично генериране. Ако аз, като собственик на обекта, искам инцидентно в 23 часа да си изкарам дневен финансов отчет, да видя дали не ме лъжат моите служители, аз мога да го направя и това се случва в живия. Не, аз мога да изкарвам и дневен финансов отчет и никой не ме забранява. Не, да, ти мога да имаш колкото искаш да те научиш. И това, дали е генериран автоматично, дали е изваден мануално, няма никакво значение. Въпросът е, че има много ясна оборотна среда, какви са оборотите натрупани до изваждането на отчета и какви са оборотите отразени след, след продължаване работата на фискалното устройство. Ако са така правилата за проверка. Да, само да попитам, какъв е смисъл от този отчет в 23-29, а не както е сега? Ами точно да вземе думата от устав. Тъй като примахнахме тази тежест да се липат книгите, тратки и така нататък, това ще да го обясна. В един момент много от вашите колеги щяха да спрат да ги правят тия отчети. Като приключи работния ден, ще си теки ключа на... Като няма задължение да изкарат дневния финансов отчет, както преди беше. И за това беше в... И за това, за да не... забравят, изключват и така нататък, затова го направихме пак в... с добри намерения, не, то няма лошо. За да може нали, хората да ни забравят и в един момент това някой данъчен да ги купи и да ги прекажат и... Какъв е смисъл от това за отчет? Че ви получавате информацията, че АПЕТ има... Хайде да вървим стъпка по стъпка. Ние докато имплементираме всички разпоредби на наредбата, започваме да създаваме смисъл. Еми смисълът ще е такъв, докато не заработи машината, няма да правим такива резки движения. Както виждате, направихме N брой облъчения, защото чухме вашите тревоги. Окей, ще продължаваме да работим в тази насока, но нека вървим с малките стъпки. И само да поясня още нещо за междинните, за дневните финансови отчети. Ако устройството е било изключено и по някакъв начин не е генериран дневен финансов отчет, след един ден, или след два дена, или след три дена, когато устройството бъде включено, първата работа на същото ще бъде да генерира отчета, когато е би трябвало да го направи. Така че това са правилата и те са направени пак с цел облегчаване, може би ясен, ще стигнем и до това нещо в един момент да изчезнат, но нека вървим с малките стъпки. 24 часа без точни час ще е перфектно. Мисля, чисто конкретно предложение. Не е точно така, че а възможно ли е да се създаде този час или този час? Възможно е. Възможно. Значи, ако е възможно да се създаде този час, това би увеличило, че там да сега примери за дете от селски дни. Имаме резервация, примерно, да вземем от поле да дадем четвъртък. Този човек трябва да стигне в четвъртък, примерно. Само, че полето му се забавя или нещо друго се случва, той пристига след 24. Т.е. той се настанява вече в следващия астрономически ден. Но неговата резервация е влязла в нашата система като заявка за ден четвъртък. И в следващия ден тази стая реално става, ако има следваща резервация, става първо дублиране. Т.е. ние сме подали едно същото помещение два пъти за един същото, което ще доведе до някакъв тип въпроси в изучението на това нещо. И при една евентуална проверка. Второто нещо е, че при примерно в предприятие, което върви в отдела, то обикновено не свършва точно до 23-59. Т.е. има примерно сватба или нещо, което се случва в даден отдел, което предложава и в следващия ден. Отделно самите отчети и затварянето на отчетността за деня при поредица от суптота, както са при нашите обекти, примерно, отнема някакво време. Т.е. това време е 30-40 минути. Т.е. за да стане то в 23-59, то трябва да започне по-рано. Тоест, ние изтегляме още напред във времето. Тоест, при тази методология, която показва господин Панов, нали, и това, което говорихме преди малко, влизайки в спецификата на всеки бизнес, нашия апел е просто да се вземат предвид тези работни групи специфики. А вижте сега, първо, да стане максимално ясно. Автоматизираното генерирано на отчета винаги става 23-59-59. И какво ви притеснява вас, че вие ще имате генериран отчет в 23-59-59, след което ще имате реализация, плащане, всъщност трябва да имате плащане след от 0 часа,
което ще бъде отнесено, плащането ще бъде извършено в 0 часа и 5 минути, ще бъде издаден фискален бон, който ще бъде отнесен за нещо, което е започнало в предния ден. Това нещо си върви с двата отчета, на края на деня, когато си приключи сутринта, може би при смяна на смените, ще си генерират отново дневен финансов отчет, който може и никой не ни го забранява. И тези два отчета ще си върват едно към едно и винаги ще има ясно одит на среда, какви обороти са натрупвани. Това ще не трябва да ви обяснявам. Как ще пуснем на отчет без да закрием масата? Значи, това е третата особеност, четвъртата може би особеност, ако в 23-59-58 е отворена една поръчка, тогава тя ще се затвори с закриването на тази поръчка, но в дневния финансов отчет не ще е отразено с началото на отварянето на същата. Издаване на фискален бон, извинявайте, не поръчка, издаване на фискален бон. Всичко това е направено, и това е направено точно с цел да облегчи работата на всички вас, защото утре да не стане така някой да ви глупи, че не е генериран дневен финансов отчет и да кажете а какво стане с служителя на моят отчел то дневен финансов отчет. Това се стоят хора, нали? Благодаря. Извинявам се, искам да се върна на електронните магазини. Ще го проверя пак. Това, което вие поставихте като проблем, аз мисля, че точно такава е на това наредбата. Забраната в наредбата е в софтуера на електронния магазин да не се отчитат други продажби, т.е. продажбите от стационарния магазин. Но няма забрана в наредбата вие да имате електронен магазин и стационарен магазин едно време. Но не можете продажите в стационарния да ги отчитате през електронния. Това мисля, е, че... точно това искат. Не искат това. И второ, аудиторския файл е направен точно по електронни магазини. В смисъл, ако една компания има 5 електронни магазина, в аудиторския файл те са разделени. Не е консолидиран, но е... Не е консолидиран, са си по... А да, в момента хипотезата... Но нека да го проверим. Не, това разговор е друг. Значи, когато оперираш единствено и само електронен магазин и приемаш пощенски парични преводи и плащания с карти, ти можеш изобщо да нямаш касов апарат. Проблема обаче е чисто житейски, че един физически магазин много често предлага стоката си онлайн и той осъществява от един и същи търговски обект два вида дейности. Физическа продажба на стоките и тяхната онлайн продажба чрез електронен магазин. Нали, госпожо Найдов? И когато той за онлайн бизнеса си би могъл да ползва облекчения ред, то той случай, в който има фискално устройство в същия търговски обект, тогава вече цялата тема става по-друга. Защото, нали, облегчение онлайн ред не е приложим във физическия магазин и възникват... Макар физическия магазин. Физическия магазин няма как да е приложим. Тук е друг въпросът, дали може да се използват два такива... Два вида дейности, да се извършат от едно и също место. Ще го коментираме и ще търсим решение. Ако време е, че сутото е едно и също. А пък при вас е съвсем малко различен, има нюанс във вашия детал. Да. Добре, колеги, доста време посветихме на тези дискусии и мисля, че все пак беше конструктивно. Само момент. Можем ли да смятаме, надявам се, тези разяснения, които получихте от нас за генериране на денния финансов отчет автоматизиране, можем ли да смятаме, че тази тема поне сме затворили? Като основа. Ако има някакви проблеми, окей, да дискутираме, но като основа да я затваряме, защото различните участници от днес се срещат го взяха. Който изказвам. Кажи. Значи... На микрофон. Няма ли микрофон? Да, добре. Сега, то всъщност, основната идея на този взех отчет автоматичния е за да може да се броят касата на касиера. Това е единствената причина, заради която той остава. Защото... Дай нещо конструктивно, като предложение. Това не е ясно. Значи, мисълта ми е, че това броене на пари в търговските обекти е страшно голям проблем за самите търговци. Не защото не могат да укриват обороти. Жена ми има магазин,
И аз си много добре наясно. Жена ми работи по сутото, много време и абсолютно всичко е стрикно. И тя вика, аз вика по 4-5 пъти си брил оборота на ден. И повярвай ми, дойдат ли ми на проверка, ще ме губят. Защото няма начин да ми се засечат парите достатъчно. Това нещо не. Ако не вярвате, застанете в магазина и наблюдавайте как се... Нещо не е окей. Застанете в магазина, няма нищо против. И гледайте цял ден какво случи, бройте каски. Случи ми се, убедите, че съм... Да, виж, да, ще има взима. Абсолютно няма така ли, че няма никакъв. И това нещо, според мен, е нещо, което също трябва да се подложи на дискусия. Това е на стоп каса си. Стоп каса. Казвам ви, стоп каса. Вие повдивате една тема, която предлагам ви да не отваряме сега. Хубаво си помислете в кой момент да отворите. Само това ми е молбата. Ема... Не, приятел, това е... Това е проблем това. Всеки, това е най-лесният начин да бъде глобен един търговец. Влиза някой вътре, брои парите, а 30 стинки ми не ти излиза това. Аз 30 стинки, никой не е. Аз ти казвам, че трябва да има малко. Това, което и аз се каза за връзката на касовия апарат с... Пак за същото нещо се отнася. Ако има два, ако има два касови бона, които са генерирани в касови апарат и дойдат и направят, а в компютъра е един само, дойдат направят стоп каса, няма къде да парите на човек. Много ви моля, това не го пренебрегнете, защото, пак казвам, аз също имам изгода тази наредба да влезе в сила. Това категорично трябва да е ясно. Извинявайте, а това звучи рационално. Окей, темата стоп каста изглежда рационално, дайте да видим какви са мислимите решения. Дайте да сложим всичко на масата, не да казваме тази тема не сега, онази не е и кога си. Нека да сложим тема. Нека да облегчим малко бизнеса. Не само след като време. Добре, нека да се коментира тази тема и да се опише най-вече в структурата и вида, която вече е за може би девети път коментираме, за да може по всички от тези отворени въпроси да вземем съвместни, общи и конструктивни решения. Да казвам ли следващото? Да. Затваряме. Стоп каса, бъкшиш е абсолютно... И бъкшиш е, да. Бъкшиш е, няма бъкшиш. Бъкшиш има грешка. Има там има грешка. Има грешка и има поправка на грешка. Е, да, ама... Вижте, ще дам пример. Идва служител на НАП и се купува екскурзия при нас. Струва 999 лева. И хълча се изрядно всичко, остава 1000 лева и излиза. Той е един лев. Какво го правим? Значи да е задъл. Какви са служители? Той е един лев. В този случай ще ти излезат 900 лева на минус, извинявай. Съкото се повдигна тази тема, очакваме предложения от вас. Първо ясно да посочите какви са хипотезите при възможна такава разлика при стоп каса. Дали те са от неотчитане на други продажби и от нещо друго. И изхождайки от тези ваши хипотези, очакваме предложение за развитие и нещо, ако трябва да направим някаква промяна в наредбата или в някой друг нормативен документ. В тази връзка, според нас, колко е допустимия процент на бъкшиш? Не може да има допустим процент, защото бъкшиша, да речем, ще допустимият процент по 10%. Обаче в магазина има грешка. Там нямаш допустим процент. Днеска, примерно, мога имам 200 лева оборот и 50 лева да не ми излезе, защото касиерката е върна. Ама те няма да спрат да бъдат пари. Това е ясно. Защо? Еми, не знам. Не, чакай сега. Може така да се разсъждава. Може да се разсъждава така. Ако нещо не е правилно и то тежи на бизнеса и на хората, то трябва да се мисли така. Значи специално за грешките дадохме възможност. Не. Специално за грешките, които споменаваш, дадохме възможност. Включително и затова дадохме срок 7 дена за приключване на месеца. Има възможности за коригиране на грешка, защото разглеждахме различните бизнес модели, как даден човек, който обслужва сам бизнеса,
накрая си вади всички отчети, накрая на месеца ги събира, дава ги на счетоводителя и счетоводителя вижда, от тук си маркирал едни суми, които ти няма как да отчетеш такива приходи, човек. Това е грешка. И давахме възможност точно такива типове грешки да се изнулират. А това, което вие отваряте като тема, очакваме да го запишете в предложението, заедно с решение на това предложение. Предложение е, че не трябва да се бъдат пари. Дайте сега с вашите предложения, защото са много популярни, така да не са в бъдат пари и така нататък. Да. Сега това, когато каста ни ти излезе, аз с колегите съм го говорил, по една случайност преди да почна данъчен да работя, бях ревизор на материално отговорно лице в едно общинско предприятие. И това нещо се прави, вие го правите всеки път, всяка, в края на всяка сега. Това ще не ти заедни казата, това е проблем, изчетоводен проблем, не само данъчен проблем, когато дойдат данъчни. Освен, че нали, за тези грешки, за които казвате, когато работника направи грешка, касиерката в този случай, или пък сервитьор и така нататък, не случайно има въпросен лист, който се дава в началото на проверката и който трябва всички тези неща, той да ги опише. Направих грешка, направих това, направих това, нали, едно, второ, трето, за да може да се засече касата. Така че не дайте да спекулирате, с това не дайте да броите парите, защото пак ви казвам, това е касата на едно предприятие. Това освен, че е касата на ресторанта или магазина, това е касата на предприятието и тя винаги трябва да се равни. И аз съжалявам, че няма колежката счетоводителката да ви го обясни това нещо, и, защото и не е проблем. Сега за бакшиша вече друг въпроса или за ресото, където го остават в магазините или във вашите обекти. Това е друг проблем, който наистина ние между другото имаме така и амбицията да запитаме от другите страни членки как са го решили този проблем, защото това не е само проблем наш, предполагам. Аз предлагам, господин Панов, да продължим с дискусията за бакшиша, след като съберем информацията за реда на облагане на бакшиша в държавите членки на Интраевропейската организация на данъчните администрации, след което да... Ако не е само бакшиш, то може и когато имаш липса на пари, пак да бъдеш на мен. Това е моя въпрос. Защо ако при плюс в касата се приеме, че има нереализирана продажба, да кажем, не е бакшиш, че се е извършило данъчно престъпление, когато касата е в минус, защо отново се купява търговеца, който е забравил по служебен път да изведе нещо? Не, той това казва. Да, когато е в плюс касата, има основания, нали, било не фискализация. Значи, точно тук е проблема, че винаги се търси проблем. Винаги се търси проблем, за който някой трябва да бъде проблем. Ако той има минус, няма значение. Ако той е в минус, какъв проблем за фиск? Какъв проблем за фиск? Основанието на кого? Четем са повече пари. Продадена пари. Колеги, мисля, че срещата беше доста ползотворна за момента, но и доста... Да, да пишем, ако каза и посока. Да пишем. Да, да пишем. Ще е жалко. Аз не съм. Той това почва. Не е виждал, то не се знае. Аз между другото видях във Фейсбук в една от групите така великолепно структурирани 7-8 теми от господин Янакиев и ги преписах. Мисля, ги сложих в таблицата и те бяха много, много концентрирани по отношение на проблемите, които виждате в прилагането на N18. Просто бихме искали да насърчим да го направите сега в структурата и да на таблицата, която се опитваме отчаяно последните седмици да структурираме. Но в края на краищата срещата продължава доста дълго, така че все пак може би е полезно да опитаме да обобщим всичко, което опитахме да изговорим. Повдигната остро беше темата с разпоредбите на член 186 в отношение на
принудителната административна мярка за печатване на търговския обект, включително нейното предварително изпълнение. Беше взето решение до края на седмицата участниците в тази среща и техните организации да излъчат кръг. А представители, в които в бърз оперативен порядък Националната агенция за приходите дискутира тази практика, вероятно базирана на статистически данни и на практиката, която ние имаме в момента. Беше взето решение да продължат експертните дискусии, защото като че ли доминира мнението, че браншовата специфика е много-много особена. А като едновременно с това обаче общите въпроси бъдат ескалирани на едно по-високо ниво, което се свежда до две направления. Методологически и правни въпроси, респективно технически и бизнес-процесни въпроси, които да обсъждаме. Паралелно с това се оговорихме да попълним въпросната таблица, колкото и усилия да ни коства на ниво конкретни проблеми с потенциални решения. Наистина бихме оценили не просто маркирането на въпроса касата е на минус и какво правим сега, а някакъв вид било процесни, било нормативни предложения за справянето с тези въпроси. И горе-долу, като че ли в това нещо се обединяваме, като си поставихме срока до края на тази седмица да направим последните две цитирани неща. Оттам нататък вече ще насрочим следващи срещи било на микрогрупата, вероятно бихте предпочели да започнем с нея, и после на по-разширения кръг група, която в момента днес се среща. Ами ако искате да го решим заедно, още сега, така че да се запише в протокола като взето решение. Значи... Не, за тази група за запечатване, мисля, че понеделник. Ами между петък и понеделник, нека поне да е вторник бих предложил. Аз не има известен статичен. Аз да не кажа са утре. Ама той е третой неработен ден в където. Ами не работим. Кой не работи на третия? Значи срещата да е в някои от заведенията на членовете на предложението на Вестта. Трети във вашето заведение. Мисля, че ще има нека в вашето. Трети марта не работа. Сряда е супер. Ще е разумно. Средата на седмицата. Тоест обединяваме ли се, че до края на седмицата, петък, 17 часа най-късно трябва да бъдат определени представителите на тази група. Следващото заседание на микрогрупата, член 186, ще се състои на 4 март от 14 часа в тази зала. Туроператорите на 27-ми да дойдат, каза Росен Димитров. На общото събрание на асоциацията. Тогава ние да дойдем. Ами всъщност аз държа да споделя, в събота имаше общо събрание на общо практикуващите лекари. Аз присъствах на това общо събрание, имаше около 500 души и беше много конструктивен разговор. Така че... Може ли поканим в този един час, който е преди станеш, ако имате желание, ще ви развалим порядък, може да... Да, ще стане кофта, няма. Ще ви развалим събирането. Не, не се. Ами тогава за събирането е дело малко. Така че по-скоро ще го разнообразите. Ще отидем в тази в искаме се малко действително да ускорим работата, защото колкото по-бързо... възиграя на различните варианти, толкова по-бързо може да вземе информирано решение. В такъв случай ви предлагаме на 9, това е понеделник, 14 часа. Добре. Имаме една толкова, не го обсъдихме прехвърляни по структурата и невъзможността за дедалност. А вие също сте поканени на жените. Така че ще ви обсъдим с удоволствие. Добре, колеги, благодаря ви за участието, за активната позиция и конструктивния разговор. Всичко добро и до скоро.